Грешка, която правят масово всички родители, без да се усещат. В един момент, когато, например, родителят е в добро настроение, позволява действия на детето, за които в друг момент би го порицал жестоко. Нека да ви дам пример. Когато един родител е в добро настроение и се боричка с детето си, той позволява на детето да го удря, да го щипе, да го обижда даже с някакви думи. А в следващ момент, когато родителят не е в настроение или е уморен, или просто не му се играе с детето, за абсолютно същите действия, порицава жестоко детето, получава се изключителен негативизъм, даже може да има и наказание. Какво се случва? Тревожността на детето се вдига неимоверно, защото то не знае, като действа по един и същи начин, какво ще получи днес. Порицание или напротив, игра и веселба и всъщност удоволствие от общуването с родителя. Спрете да позволявате поведения, които в дори един момент от вашето ежедневие биха ви подразнили. И ще видите как спокойствието и увереността просто се възвръщат във вашето дете. Това ще означава дори в веселото боричкане родителят да каже: не се удряме, не се щипем, не се обиждаме, а просто се боричкаме по приемлив начин.